идва 10 сутринта, пак каде и нас съседя. И отново творя сам нощта, призори пред монитора, да, и месин двър проектя. Отново някой или някоя пача ми досадя. Без имена, но чувството на досада пролазва като стоножка реалността. И какво сега? На 31 с кършени крила, вдигам глава, готов да полетя. Няма ореол, няма рога, само за запад минали времена. Когато чиста бе моята душа, когато чиста бе мисълта, игра своята игра. Ти страх 40 денонощия, стигах плика, минавах нива и уж към върха. Пак познатата тъма, дали ще спра, дали шанса се проигра, не знам това. Но не ще мълча, бла-бла, чувам от всяка страна за това. Нека продължава с онова, за което пристигнах неотдавна пролета през нощта. Нека ти разкажа за това, за което те ще мълчат. Нека знаеш откъде идват картините и гласът. Помниш ли, чувал си, че от раждането падаш в грехът? Но знаеш ли, че още преди да се родиш, същите те успяха да те прокълнат, да те заклеймят като неизправен, да внушат, че щом от път си направен, то само от тях би могъл да си избавен. Сещаш се, щото в техните очи си кух с мозък равен. Изтощаваш глад, парализираш и задушаваш глад, поразяваш и замъгляваш глад, безпощаден за всеки отдаден на манията му, силата, за която е жаден. Силата, за която макар да не получи, той е бе представен. Силата, защото онази, на която